Здравейте! В това видео Веселият готвач ще ви представи приготвянето на баница хармоника. Необходимите продукти са около 60 грама масло, пакет кори за баница, 300 грама сирене, 4 броя яйца и 300 мл газирана вода. Първо намазваме с масло правоъгълна тава и за основа на дъното на тавата слагаме 2 кори. Всяка една от останалите кори се поръсва с настъргано или намачкано сирене и се нагъва на хармоника. Нагънатата кора се слага права в тавата. Няма нужда от мазнина и е достатъчно по-малко сирене на всяка кора. Височината, с която се получават корите, е добре да е колкото е в дълбочината на тавата. По този начин се приготвят всички останали кори и се нареждат една до друга. Подредените кори може да са по-нагъсто или по-орехово. Това не е проблем. Само трябва да са равномерно разпределени. Яйцата се слагат в купа и се разбиват с миксер. Към тях се прибавя и газираната вода и се разбърква добре. Сместа се изсипва върху баницата, като може с черпак или лъжица да се разпредели така, че да покрие всички кори.
Важно е корите да се навлажнят добре, за да не остане баницата суха по ръбовете при печенето. Най-отгоре се слагат парченца масло. Ако искате да спестите калории, може да сложите по-малко масло. Паницата се пече за около 40 минути в предварително загрята умерена фурна. След като се извади, готовата баница се покрива с кърпа за 5 минути. След което е готова и се нарязва. Режете я бързо, защото е най-вкусна докато е топла. Веселият готвач ви пожелава добър апетит и до нови срещи!